Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото, както е ясно в моя канал. Абонирайте се. На гости ми е един от най-добрите приятели в живота, а именно Даниел Златко! Ма, Дани, рам се те вида, понеже е много рано. Много е рано. Този път сме на кафе, най-вероятно ще се шокират. Те свикнали да гледат нашето предание, ти също гледаш предание, свикнали се там от тония шишета. Обаче ние с тебе така. Благодаря ти първо, че дойде. И че ще седнем да си говориме. Аз директно на темата, защото всички това ще искат да те питам. Дразни ли те това, че те сравняват с Роналдо? Визуално те сравняват с Роналдо? Братко, за мен е чест първо да кажа, че ти гостувам тук, в студиото. Дали ме дразни? Казвал съм много пъти през годините в интервюта, че айде, не ненавиждам, но ме е дразнило. Честно казвам, нали? Ме е дразнило. Тези татуировки, които виждате по мене, са точно заради това, че на един ден, да. Исках по някакъв начин да се различавам от него. Кажи! И гледай. Там тръгна всичко това. Още, може би, самото начало. Викам, не, окей, до някъде е готино. Да. Но аз искам да бъда различен, да нещо да докажа, че не целя да приличам на него. Да, не ти е това целта. И оттам тръгнаха нещата. Между другото, аз съм те виждал преди да започне сравняването ти с Роналдо на юношески лагери на националния. Ти си бил с батковците, аз не съм бил с батковците тогава, но ходехме заедно. И още тогава аз, като бяхме в брадъра, ти го казах, между другото, ти си изглеждаше така, преди Роналдо да започне да изглежда така. Защото ти имаш правилни зъби, изглеждаш по този начин. Роналдо всички много добре знаят каква трансформация преживя това момче от катъра, който дойде в Man United, по начина по който изглеждаше, до момента, в който в момента, колкото и нелепо да звучи, за мен прилича на теб. Ти си по-висок от него. Мисля, че с 2-3 см съм по-висок. Да, си по-висок от него. И това съм го казвал на приятели преди да влезна в брадъра. Те ми викат, какво си нещо за Роналдо? Ние говорим за футбол, а не за Роналдо, а говорим за теб. Те ми викат, Роналдо, това Роналдо. А аз ми казвам, пичове, що му викате така? Смисъл, той изглежда така преди Роналдо да започне някакси да се трансформира, не знаено как. Да изглежда по този начин. Да, имате сходни черти, факт. Обаче винаги сме си викали, това не е ли дразнещо? По време на матч, викали са ти Роналдо? Да, и има случаи, които някои съотборници в нов отбор, който влизам, айде по-често в чужбина, но и тук в България, да, не се сещали за името ми и Роналдо. По-скоро се ме казали Роналдо, да, в началото. Чакай сега, ти като отиде в Турция да играеш. О, там беше страшно вече. Там. Смисъл? Чакай, не знам, не знам дали в Инстаграма ми има още снимки в самото начало. Аз преживях един шок в началото, защото не очаквах. Знаех, че феновете там са по-различни, отколкото тук, но не очаквах, че е чак така. Синът ми беше малък тогава и се случвало да не може да излезем спокойно на вечеря или... На вечеря да не може да излезнеш? Да, това е истина. Аз съм чул от интервюта на футболисти, да, че в Турция феновете са фанатици, там е малко по-различно. Едно е да го чуеш от някой, да си го представиш, едно е да го изпиташ. На гръб? Да. Тогава викаха ли ти Роналдо? Ами, викаха ми и лошото беше, че за тях това беше нещо... Сякаш копието на Роналдо играе в техния отбор. Да. Защото там всички са феномена на футбол. Да, там е така. И ме ми се е налагало, аз имам снимки, може ще ти покажа. След матч не ме остава да се прибира в съблекалната и ми дърпат. Кажи, няма, не искам да си дам фанелката. Те ти я свалят и се прибира след това. Феновете? Да. А ти обаче няма, брат. Събличаш и това. Ти си бил Петев. Ами да, добро. По-позитивно. Налагало ми се да си поръчам на месец по 20-30 фанелки, за да мога да се измъкна по някакъв начин или да речем, искам да отида в близката пицария с жена ми и децата да вечераме. Да. И собственика на пицарията до някаква степен те изнудва. А ако искаш да продължаваш да ядеш или хубава пица, на следващия път фанелка и ти го натяква така. Кажи, бе! Да. Ма не е такъв, да, не усърдвам, че си тук. Турците са някакъв много, не груби, по някакъв пазарлъжки начин го изкарват, да, и искаш, не искаш, ще си го дадеш. По-добре да го дадеш. И ти по 20 тениски си имало случай по 20 тениски да вземеш? Ами да речем, давам 1000 лева, за да си поръчам тениски, тоя месец да ми е спокоен. Негови, в отбора, даваш 1000 за да вземеш твоя тениски. Аз за съжаление не съм бил в чак толкова големи отбори, които да речем,
искам, идвам сега тук в студиото и на целият екип, дайте, ето ви 10-15 фанелки да. С мой подпис. Да, примерно. Трябва да си ги платиш. Винаги съм ги плащал. В България също, в Ботев Пловдив, един от най-големите клубове в България. Да. Там е бил същата работа. Отиваш на матч и след матча слизат фенове да те поздравяват да. За победата. Или дори ако е загуба, нищо, момчета, следващия матч така. Да. Идва, да речем, шефа на някои от фракциите. На агитките, да. Прегръщате. Дани, племенникът ми има рожден ден следващата седмица, да знаеш фанелката след матча с Лудогорец е за него. А ти си обещал на брат си, на гаджето. На родина нещо, да. То не те пита, може ли. Няма, за него. Следващата седмица за него. И наистина, аз съм забравил. Това е, да. Защото и в големите отбори, в Пловдив, да речем, Ботев, да. Отиваш до магазина, може ли фанелка, автограф, от там светът е футбол. Да, така. И да речем, забравям за този случай. Да. След мача слиза въпросният човек, слиза с малкото момче, ето че си рожден ден, няма обещал си на друг. Да. Ама може ли се... Не, направо сваляш и... Сваляш и да. Няма не. За тениски. Ама те пък... Ама това, виж са, от една страна е напрягащо, защото може да, как викаш ти, може си го обещал на някой роднина такова. Но пък от друга гледна точка, искат твоята тениска, брат. В смисъл не искат... Е така някаква тениска на бота, защото те може си вземат от феншопа винаги. Но искат твоята. Това значи, че те имат привързаност към тебе като, нали, като футболист. Те имат конкретна привързаност. Това също е готино, но както наскоро казах на едно място, след тази популярността, тя ти е и дари проклятие. Това е. Да, за щастие в моята футболна кариера, да. Още от самото начало, аз както си бях едно скромно момче, изведнъж подписвам професионален договор и отивам в футбола в А-група, да речем. Да. И много бързо се случиха при мен нещата още след първият ми матч, вкара гол на ЦСКА, бихме 3-0, след това веднага нов договор и изведнъж от нямането започвах да получавам доста пари тогава за България и за футбола. И беше малко странно, но още от самото начало аз усетих вниманието на журналистите, на феновете и така още 18-19. А ти между другото, ти на колко влизаш в мъжете в Пирин? Ако не се лъжа, направих дебют в професионалния футбол на 15 години. И страхът беше, да, че аз... С пъпките такова дете? Да, имах пъпките, да. Сега като заговори за пъпки, знаеш какъв ще мина в друга тема. Да, с жена ми и децата се разхождаме центъра на Благоевград. Беше пред близките няколко години. Да. И ме спира на момиче, здравейте, Даниел, може ли да се снимаме нещо от сорта? Да, разбира се. Имам само един въпрос, дума ли да те питам? Питай, да. Абе, как така ти преди няколко години имаше доста пъпки по лицето, а сега ти е толкова изчистена. Аз поглеждам жена ми, тя почва се смее. Как така? Абе, виждали сме се тук в центъра на Благоевград, ти имаше така доста пъпчици тук по носа, докога сега нямаш ни за... Викам, преди колко време сме се виждали? О, не знам, бая било 10. Еми пубертет, като излезеш от пубертета да се сменя кръвта. Да. Кай честно. Имал съм страшно много случаи с фенове, с хора, които искат да се снимаме или просто да... Е така... Да видя дали съм аз наистина и така. Кажи ми, братле, за това. Почваш ти на 15 в мъжете, а ти си, как да кажа, кой випуск в Пирин Благоевград? Вие там не сте като при нас на набори. Набори как? А не сте ли били сборна група? Примерно 15, 16 и 14 годишни. Вижте, аз може би бях малко по-развит и по-добър. Ето, и, на 15 и играех с моя набор, с по-големия... С национални отбори, да. Училищни отбори, навсякъде ме размотаваха и така. И си играл с всички така? Близките, моите години, една-две нагоре и надолу, надолу не може, надолу но не може. В училищния, навсякъде ходи да играе, ме дърпаха, ела да играеш и така. И добре, де, в крайна сметка, с кой си играл? Защото сега, за мен е тази школа, последните 10 години, па и повече от преди това, това изкара най-ново футболисти от всички в държавата. От всички школи. Включвам и Левски, ЦСКА, Софийските, Славия, Септември, всичко. В годините в футбола Пиринска Македония, Пиринската школа е наистина дава най-много футболисти за българския футбол. Да. Не съм сигурен последните няколко дали се развива в тази каквото е било, защото други клубове в България с доста по-добри финансови възможности, да. Те изкарват сега пак много... Парите ли ще го... Ами и не само, но и това играе важна роля. Мисля да създадеш условия на моите футболисти, къде има къде да спят, да учат и да се хранят. Вашето поколение. Аз ще ги сложа. Ти си в това поколение. Бодуров е в това поколение. Смисъл, не ги гледай като набори.
Просто това поколение от тия футболисти. Бодуров, Спас Делев, Иван Иванов, да, ако не бъркам. Да, ние бяхме съотборници в школата. Ето, Иван Иванов. Вратара. Карадов. Бал Макенджиев. Макенджиев и Караджов. И Караджов. Да, ние сме учили заедно. Говорим само за национали, брат. Помни, това са... Има още много. Ти, това са много, ти много... няма да се сетиш, аз също. Но има много. Във всеки един... всеки едно поколение в национална отбор, да, винаги имало футболист. Точно така. На световно са 94-та и след това винаги, винаги. Петър Михтарски. Да. За какво говорим, брат? Да, и от поколението на Бербатов и от тогава много футболисти. Изобщо, ако тръгнеш по постове, ще се сетиш за безкрайно много футболисти на този отбор. Това е самата истина. Как така този отбор, този град, изобщо тази местност там, произвежда толкова много футболисти, човек? Аз вярвам, че и другите местности произвеждат футболисти. Но защо тези отиват да играят в мъжете, а тези в Ботевраца не отиват на 15 в мъжете? Кво ядете вие в Благоевград? Не знам. Помня, че когато бях юноша и ме качваха в мъжки отбор, да, и бях видимо по-израснал от другите, не прекалено, но да, си бях възмъжал, да, и играта ми беше като на, повече като на мъжки футболисти. И спомня, че старите футболисти ме базих, абе ти, какво те хранят вашите? Ти да не изяждаш... закуската на брат си. Брат, аз съм по-малък, брат. И... да, да, да. И помня, че имаш такива базици, но може би това е до ген, не знам. Бе, не знам, просто много футболисти там, брат. Това е безкрайно много футболисти. Не знам какво ви учат от тази школа, не знам дали е до какво ви тренират или е кой ви дава шанс. Там просто има някаква политика, която тия момчета, те вярват в вашите юноши. В Левски, ако искаш да играеш в мъжете и си юнош на Левски, трябва примерно да поиграеш 5-6 години после мъжки футбол в Черно море. 3-4 години по чужбина и тогава си готов за мъжете на Левски. Запознат съм, да. Имах предложения и от Левски и ЦСКА, но реших да остана в Благоевград. И най-добре си постъпил. Може би да. Според мен си постъпил най-добре, защото какво ще правиш в Левски? Щеше да ми е много трудна адаптацията в столицата. Да. Аз... като пътувах насам си, мислих точно заради това. За това, защото аз и до ден днешен имам много силна носталгия към родното, към моя край. Да. В чужбина ми е било много трудно. В Турция, в Беларус, след това съм взимал страшно много пари в сравнение в България. Да. И съм бил на косъм да се прибера и да зарежа парите. Втория път се прибрах. Не ме интересува парите. Само да, защото не се бях прибирал от Беларус половин година заради визовия режим там, комунистическа държава, да, и ми беше малко трудно. Между другото, и там ми разказа, като бяхме в Брадъра. О, да, да. Те карах да ми разкажеш за Беларус. И ти ми каза тогава едно нещо много интересно. Аз там можех да играя до 40 годишен. Да. Вика, там можех да играя колко, докато устарея, вика, и след това още да играя футбол в Беларус. Вика, там се играе топката в защитниците, защитниците, вика, ерицат отпред на нападателите, халфовете нямат никаква работа. Да, треньорите, да. Да, и вика, и ако я подадеш, вика, на халф ти се карат. Идеята е да се разиграе топката да стигне до нападателя. Не, в Беларус рита я отпред и ти плеска цяло си вкарал гол. Това е така, да. Той можех да играя, вика, такъв футбол до 40 годишен там. Аз бях в много добър отбор и да, изключително... Да, Шахтьор, никога не мога кажа Шахтьор. Шахтьор, Солигорск, да, много трудно е. Информацията, която има за този отбор е, че миньорски град, миньорски отбор, е, да, и имат много пари. А, така. И окей, смисъл, отивам. В началото бяхме на лагер в Испания. Може би изкарахме 2-3 седмици там. И когато се върнах в Беларус за първи път, да, малко беше ми неочаквано неприятна изненада. Що бе? Ами, Беларус е България преди 23 години. Толкова ли е едно към едно усещането? Магазините, улиците, колите, които се движат, все едно гледаш България преди 30 години. Айде, има някое... Да, да, да. Но не е както другия свят. Ти направо се върнал, брат, в детските години. Аз. Още самото начало, шока, който живях там, беше, не знам дали ще издържа много Верно. Време. Защото първо, че менеджера, който ме заведе там, ме излъга за някои неща и той е причината да реша да си тръгна. Ме интересуваше като отидох в този клуб. Да. Знаех, че има много пари, добри футболисти. Да. Каква е заплатата бореха ми? Бореха се за титул. Да, те винаги се борят. Да, да, да. Винаги. Каква е заплатата ми, колко години е договора ми и дали имам кола и къща или апартамент от клуба. Само тези неща. Да. Каква е заплатата ми, всичко е точно. Поглеждам договора, ето пише. Да. Окей. Има я. Колко години е договора? 2 години? Окей. Да.
имам ли къща, когато той показва ти уш, аз исках да имам, той менеджер ми казва, имаш къща и служебна кола от клуба, всичко да. Е точно, но аз как да видя на руски или на... Да. Поглеждам само, да, да подписвам и се оказва впоследствие, че менеджер ме излъгал, а че аз нямам тези неща. Всичките? Само за колата и къщата. А. Не е проблем. И си казах, отначало аз не знаех, че ме излъгал. Искам жена ми и децата да дойдат при мен и време е вече да ми дадат къщата или апартамента. Да. Не съм имал чак такива претенции. Не съм... Да, не си искал такъв, сигурно да. Имение, предполагам. Но да. Идва веднъж директора, който се занимава с тези неща от клуба и ми казва, ма Дани, ти каква къща, каква кола, ние нямаме такава практика в клуба. Да. Ние до сега не сме имали много чуженци, но ние не можем да дадем такова нещо. Аз викам, ти нещо не знаеш, а извика изпълнителния директор. Да, им договор. Да ми види договор, да. До една седмица трябва да ми намерите, защото семейство ми ще дойде. Да. Ама не вярвам, добре, вика човека и той също се чеш по главата и вика, бе, има някакъв проблем, за какво става въпрос? Менеджера ми каза, че имам къща и кола от клуба. И те се поглеждат и не, има някаква грешка, нямаш. Няма футболист при нас с такива условия. Да. И звъня на менеджера, абе, ти излага ли ме за това? Оф, да, не съжалявам. Мислих, че няма да подпишеш договора. А, той е българин ли то? Да, да. Айде, бе. Да, не ти казах, защото помислиш, че се откажеш от сделката, така става за много пари и до там беше. И викам, окей, аз ще си... Все пак не взимам малко пари. Ама да, бе, да... Лошото е, че там кажа, няма. Не е като тук в България, да речем. Всеки един град може да си намериш супер жилище. Къща да. Или апартамент под наем. Да. Там няма. Там гледаш... Как няма, бе? Ами, от едно време, ако видиш някоя стара снимка от някой рожден ден преди 20-30 години, да. Старите тапети. Помниш, имаше едни на триъгълничета такива, килимите удобени, такива да. Старички. Същата работа. И отначало това беше малко странно. Жена ми вкъщи също. Да, малко депресирство, да. Търси в интернет някакви нови. Имаше една-две нови такива обяви по найем. И това трябваше да избирам. Две. В града, представи си Перник. Аз бях като в белоруския Перник. Да. Едно към едно. Да, това е миньорски град да, също. Да. Сградите, улиците и така нататък. И харесвам един апартамент. Оказва се, че той е най-хубавият в целия град. Да президентски? Стандарта на живот. Така беше. И не съм искал да бъда аз да живея в най. Да. Никакъв случай. Да. Просто нямаше друго. И помня, че отивам на среща с някой от агенцията. Там искам да найма апартамента. Да. Да. И да речем, средната заплата или мисля, че средната е около $300. Да. Там. Нещо такова. Само, че този апартамент струва $1000 на месец. Mm-hmm. Представи си каква е разликата. И казвам си, окей, да. Ще го взема. Да. Само и само семейството ми да не усети тази разлика промяната, в начина на живот. Да. Да изкараме колкото се може повече време. Наемам апартамента и на следващия ден ме извикат в клуба президента и главния менеджер на клуба, викат на среща. И аз не знам за какво става въпрос. Да, ние разбрахме, че си наел президентски апартамент. Кажи честно! Да, ами този апартамент са ходили само... Сега не знам, има там депутати или какво е да. Структура, но само такива, наистина, президента ходи там или някакви министри и така нататък. Гати. Само с такива хора е било пренеш. Само, че те не са очаквали, че ще го наема за две години. Те са решили, че Роналдо, бе. Те са решили Роналдо да на вратата. И честно казвам, не знам как са ми го дали. И ме викат на среща и те, думите им бяха, трябва да напуснеш този апартамент. А защо? Аз не можах да разбера. Първо, че разбирам, ако те ми плащаха всичко да. И парите са от тях, да са и много. А това си е твое, окей, да. Аз си дам от моята си заплата, от моя джоб. Да. И не разбирах отначало мисълта им, защо ми казват, че трябва да го напусна. Ами защото ние сме тук, все още сме комунистическа държава, не може футболист да живее в да. Такъв луксозен имот. Ти си роки на. А реално бе. Погледнато, ти, може би повечето тук в студиото, живеят в да, по-луксозен. Да, но за тях това е нещо, вау, нещо невероятно. И те, тази среща беше с мисълта им да ме накарат да напусна апартамент. Само и само хората в държавата или в града да не говорят, че аз съм си позволил да живея на такова място, на толкова скъпо място за тях. Не трябва така, ти си футболист и хората ще започват да говорят, че нямаме страшно много пари, а не бива и е такива работи. Всички знаят. Ние в България знаем, че този отбор има много пари. Ами да, но... Всички го знаят. Там в града не го знаят. Помня, че преди първи матч влезна президента. Аз за първи път го виждам. На Куба. Но без охрана. Видях нормален си човек с нормални да. Дрехи
и се оказа, че той е президента на Куба и се похвали. Нещо от сорта казва, момчета, миналата година премиите ни бяха, да речем, $1000 за победа вкъщи и $2000 за победа навън. Сега ще са малко по-високи, защото тази година имаме еди колко си милиарда ръст на приходите в компанията. Неговия бизнес. Да. Леле, майко. Милиарда. Милиарда. И сега се сещам, че тук в България Левски, да речем, ЦСКА имат проблеми за няколко милиона, стотина милиона. Да, стотина милиона, да. Е такава разлика. Става просто. И може би някой ще се пита защо примерно клубовете от тази държава, защо имат толкова много пари, защо не са на много високо европейско ниво. Ема високо е, Борисов. Не, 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 не. А? На тях мисленето им е още да, старо. Ти, да, да, самия начин на футбол, да ти ми именно, казваш. Именно, това аз е... опитах тогава да говоря с треньорите. Вие не гледате ли матч? Ме беше странно начало. Вие не гледате шампионска лига, не гледате ли нищо? Да, но тук е малко по-различно. Те си искат да си е тяхното. Те си искат да си играят български футбол. Вземи топката, вратаря, да, ерите напред, да, и вие са биите са там като. И така, да, кози... там ако искаш в Беларус, ако искаш да смениш квартирата, речем сегашната ти не ти харесва, искаш да отидеш в друга. Тук в България намираш си нова, плащаш и напускаш, нали? Да. Най-много да платиш един найем или найма ти да изгори в предишта. Там не може, там трябва да питаш в полицията, може ли да се преместя да живея от този квартал в Ония и така нататък. И ти отидеш да играеш в футбол там? Да. И издържах половин година и си тръгнах. И оттам, да, и оттам ми спряха правата, оттам ми наказах. Оттам всичко ми тръгна надолу в футбол. Ето ти оттам отидохме в брат, влезна в брат. Да, да. И аз бях такъв, ти няма ли играеш в футбол? Какво правиш тук? Нищо, аз влизам, влизам в къщата, виждам Дани Петканов, Дани Златков, такова. И мисля, че първи път, като те видях, ти ми викаш Дани Златков. И аз викам, а аз знам много добре кой си. Да, да. Ще ти разкажа по-натам кой си. И после си говорихме за теб, колко много неща знам за теб. Ама тогава ти спират правата, защото договорът ти не е изтекал и ти си тръгваш. Така ли става? Да, съм такъв, че реша ли нещо, го правя със сигурност. Знаех какви са последствията. И знаех, че си тръгвам от отбор, който мога да изкарам много пари. Да. Само, че самия факт, че ме бяха предали, мисъл, менеджера ме беше излагал. Ай, ти ми казвам. И казвам, ето, на Пук и на него и на мен. И той няма да взима пари, и аз няма да взема, но ще се пребера в България. Ще няма да се дима там. Той вика, на, ти нали знаеш, че имаш професионален договор, не можеш тук така да си тръгнеш. Да. Викаш, гледай. Да, да. Прибрах се и да. Качи се и си тръгна. Избяга от Беларус. Между другото, тогава брадъра ми разказа, че викаш, викаш, бе, всичко вика е много сиво. Вика, в един момент искаш да видиш нещо цветно. Не, вика, всичко вика е много сиво, вика, няма да за... Една история. Няма, вика, забравя се, дърс с жената и децата вика на една пейка. Вика, в едно паркче, там до един блок. Вики, гледам, гледам, викам тревата и си викам, ой боже, и това е синьо, и това е сиво. Не, всичко вика е много сиво. Нещо такова беше. Да. Там е доста студено и помня, че ми беше най-трудно лято, когато виждах приятелици всички на море. Верно. Или някой отишъл някъде си на море. Аз отивам да хвърлям букулка с яки. И това беше малко. А това е малко... Виж, ти неща не съм замислил. Това като казват, футболиста не може да се климатизира в държавата, нали? И затова не мога има да играе в тази значение. Държава. Очевидно има огромна разлика. Да, да. Е, добре, да. А като отиде в Турция, беше ли ти така? Турция може би малко по-лесно се климатизирах. Те са малко по-близки до нашия менталитет. Да, да, да. И въпреки, че там имах трудности в началото. Аз ти обясних. Сещи се нещо? Да, веднага. Какво? В началото, да речем, първият матч победихме и беше невероятно. Аз не очаках, че първо феновете. Да. Знаех, гордо гледал съм клипове в интернет, за какво става. Просто да го изпиташ вътре, да си е много по-различно. Помниш, си ми казвал, че е толкова шумно, че не мога да се чувате на игрището, какво си говорите не. Помежду си. Едни до други, късни футболисти, не мога да се чуваме какво си казвам. И на загрявката. Е, че и на загрявката? Да, да речем, там капитана. Да. Капитан много често говори. Капитан има много голяма сила в отбора. Не като тук в България. Тук в България тук избират капитан. Дай просто носи лента. Да, носи лента. Дали има качества за лидерски, дали няма. Да. Докато там може да си позволиш да питаш капитана. Треньора да го няма наблизо. Да речем сте на лагер. Да. Може ли да се прибира до вкъщи тая вечер? Там има много често нещо. Лагери и подготвителни. Може да питаш капитана, може ли да се прибира вкъщи тая вечер да спа при жена ми, защото детето има температура или нещо такова. Значи той е капитан. Той ако реши, капитан, мога да те пусне и ваканция. Само ще съобщи на треньорите. Да. Какво е решил? Той, да, има, той има силата на един треньор. Е, гати. Е, това е правилно, бе. Ами да. А не, ако си избрал добър капитан. Ако си избрал добър. Да, защото ако представям си как, да, капитан на Левски е Божинов и някой отива и казва, извинявай,
може ли тази вечер да отида на дискотека? И Валери такъв, къде? В Плаза. Коце, ще ти прата сега едно момче. той ще ги урежда. Между другото, че много яка Валери за капитан и има такава сила в отбора. Да, обаче, това ти казвам, че те ще играят само за да могат да идат на дискотека. И там нещо, ще излизат с колите, колко, на стадион с колите ще влизат. Валери капитан в Турция. Представя си какво ще? В Турция 2013 година до 2014 играх. Само сина ми беше роден все още тогава. Да. И помня, че едно първите излизания, първите няколко, имаше един хубав мол тогава и обичахме да седаме веднъж седмица да ядем пица. Да. С жена ми и детето. И ти носиш тенски. Носил съм и там, да. Нема но как. Нещо интересно, което ми прави впечатление в началото. Да. Турция, знаеш, е известна с своите пазарлъци на всяка. Ако си купиш нещо дънки, мога да ги... Те му струват 500 евро, но да ги вземеш за 50 накрая. Да. Така е. Аз мислих, че само в магазините за дрехи и обувки е така. А той навсякъде е така. Да речем, отиваме на пицария. И случайно над там, където правят пиците, нали, има табло. Да речем, пица с айран, да речем, 10 да, лири. 10 да. Евро. Да. Аз си поръчвам пица с айран, жена ми пица с айран, малкия нещо, едно сокче може да е от нашата. И никога не съм правил сметка колко ще ми излезе накрая, особено това, като съм взимал много пари. Ага. Колко ще ми излезе. Но горе-долу виждам пица да е ран 10 евро, да, втората пица 10 и един сок, колко да е сок? Да. Две. Няма значение. Да. Тръгваме да си ходим, може ли сметката да. ФН идва, гледам, аз очаквам да е 22, 3, 25 да е. Да. 47. Сидам, добре, чакай 7. Аз ли не мога ги сметна. Сега нещо двойно да не ме таксуват. Да. Играл ли си на тия стадиони? Играл ли си срещу Фенербахче и срещу Галатасарай? Играл съм срещу Фенербахче, но не на техния стадион. Но ти си прав. За тях Фенербахче, Галатасарай и Бешикташ. И Бешикташ. Да. Това е нещо... Между другото, тия два отбора, три отбора, имат навика да взимат големи футболисти, не на края на техната кариера, но наистина в залеза. Примерно там са играли Иван Перси, Гути, и Роберто Карлош, и... Другба, Снайдер. Какво ти хрумна, човек. Да. Наистина. И световни шампиони. Като израстващо в Фенербахче, имаш ли някой от тия футболисти? И Уесли Снейджер, изобщо там не мога да не спреш да... Имаше доста добри футболисти. И... Бруно Алвеш. Mm-hmm. От Португалия имаше двама-трима. Да. Раул Мерелеш. А, да. Още някои, които сегашните младежи може би няма да ги помнят, но те за нашите години. Да, това беше най-футболист. Да, и аз играх срещу тях. Добре, имало ли някой футболист, който е така си игра срещу него и той е толкова, от толкова известните и добри футболисти, да го гледаш и кажеш, бах ти, аз съм с това на един стадион, не е така. Ще играем един срещу. С една топка ще играем. И играл съм срещу доста такива, но сега се срещам... Проявай, бе! Първо, ще ти кажа за Шевченко. Да, Андрей Шевченко. Андрей Шевченко. Да, отивам още от миньор Перник на около 20 години и ме искат на проби в Макаби Хайфа в Израел. А, така? Доста голям отбор в Израел. Да, огромен. И отивам на проби и тогава заради мен организират контрола с Динамо Киев. Той точно тогава се беше върнал от Челси. Милан Челси и отива в Динамо Киев да играе. Организират с контролата специално те по време на първенството. Имат си мачове събота, но заради мен правят в сряда. Проба. Да. И там не е като тук. Наречем канят Динамо Киев. Елате в Израел, ще ви платим билети, престой, всичко и пари на тях им дадат. Да. Наречем, взели сме нов футболист. Те не им казват, може би. Искаме да го пробваме. Заради мен е така. Започва мача и... Демек, ти си отишъл на проби в Макаби Хайфа. Да, тренирам някои дни и има мач. Аз първо не знаех, че Шевченко ще играе в този матч. Да. Знаех, че играем срещу Динамо Киев, но не знаех, че се върна. Ама какво да знаеш, че са викнали Динамо Киев заради тебе, бе? Това е... Ами, явно, ако иска да прати инвестиция за мен, да, и така. Излизам сериозно, и виждам на терена, на самия терен, че аз трябва да знам, че той е нападател, аз ще трябва да паза. Ти си с Шевченко. И си викам, е бах ти късмета. Да ще ме пробва срещу Шевченко. Пробва срещу най-добрия футболист, който е печелил, знаеш. Всичко, брат. Но въпреки това, не помня да съм се бил спаш. Просто преди да почне матча си викам, бах ти късмета. Да, и добре, ти играли с пазиш Шевченко? Играх цял матч. И какво? Как играеш с Мисля, че завършихме 2-2 този матч. Никой не победи, той не вкара гол. И нещо, което помня този матч, точно преди 10 години, малко повече може би, да, е, че не беше чак толкова трудно.
да пази Шевченко. Да, може би той не е дал чак 100%. Той помогна да искам, но да вземат Макавихов. Но не беше чак толкова трудно. В смисъл, нито ме надбягал, нито ме излагал, нито беше си, ти си съвсем нормален мач. По-израстен си. Няма спор, но все пак. Той не, не обърна ли се да каже, ти Дани откъде си? От Благоевград. С какво ви храна там? Това не е от какво. Какво ви храна е? У Благоевграда. И срещу други футболисти съм играл. Е, тук и в България и така. Добре, бе, като кажеш такъв тип футболист от този ранг и същото време говорим за тебе от Благоевград. Вие от Благоевград имате такъв футболист от такъв ранг, че даже и по-висок според мене. Който е от твоя град? Димитър Бербатов, братле. Именно. Да. Какво е... Аз съм толкова горд, че е от България. Какво е да знаеш, че е тичал по тия улици там този футболист, брат? Не знам, а в момента може би още хората не могат да разберат всъщност за какво става въпрос. Какво точно е направил във футбола той. Обаче да е от този град, да е бил в некоя даскало там от това, да е играл на този стадион, да е тренирал... Да. Луда работа, брат. Може би аз се чувствам още по-горд. Нали? Наистина. Това е нещо невероятно. И ми правеше впечатление. Значи последните години знаеш, че той, не само той, всички известни и постигнали хора в България, от голяма степен от повечето хора са много обичани, да. И има една малка част или не толкова малка, които дори ги мразят едва ли. Да. Все едно, че нещо е, това не съм го разбирал, да. Не, и до днес не мога да разбера. Но си спомням точно в този период в Израел, който бях на проби. Да. С отборниците ми са много добри футболисти, израелски национали, не само от Израел, добри футболисти. Да. И помня, че преди някой матч ли е било или тренировка, Манчестър Юнайтед имаха матч срещу някой. И седиме целият отбор, да. Гледаме матча. Да. Помня, че целият отбор на Макаби, тогавашния, е така гледаха Бербатов. Нали? За тях беше той най-голямата звезда. Това... А там играеше Роналдо, Руни в същото време. Да, но бе, те гледаха Бербатов и това им правиш. Аз не смех да им кажа, че той от моя град, че аз съм. те знаеха, о, ти си от България, ти си българин, да. Бербатов. Да, да, българин, всичко. Знам, и те гледаха така с отворена стая и за тях това беше нещо. Да, брат. А той, той беше толкова ценен в чужбина. Mm-hmm. И там. Mm-hmm. И не може да си обясня защо България, той от България. Не, да. Не е цялата държава така да го дига на ръце. Еми, защото тук сме, ние разбираме повече. Те, какво разбират Израел? Израел и футбол. Тук по това време не играли. Меч Телкийски даже в Тел Авив. В Макаби Тел Авив играят. Имаше, да. Няколко българи се редуваха. Да, там, играха в Макаби Хайфа, в Макаби Тел Авив. В Хайфа сме били българи. Както и да е. Просто Бербатов, да. Аз си помням, че. Но аз съм си го отдавал на това, че съм българин, като играше и Роналдо, и Руни тогава, и всеки футболисти, и Гикс, и Карик, и Леле, мога да изборя всичките тогава в Манчестър. И аз нямах търпение да видя Митко да пипне топката. Това също, да. Бек си, той беше галантен, бе, брат. В смисъл, галантен беше. Много. Престоям в Манчестър Юнайтед, аз бях много голям фен на тогава. На Мани Юнайтед. В стечение на обстоятелствата и Роналдо беше в този. Да. Аз Роналдо го харесвам, но никога не е бил, примерно, като някой. Харесват си някой, става им идол, да, и където да. Отиде и те там. Да. Отборите, да. Които харесвам, да речем, аз не съм фен на някой определен отбор в една държава и само заклет. За да. Да. В Испания харесвам Реал Мадрид. Да. Харесвах едно време Барселона, когато Стоичко беше там. Да. Гледал съм и него и мачо, макар съм бил и много то. Малък и съм гледал. Да. Да речем Реал Мадрид в Англия, Юнайтед. Какво харесваш? Юнайтед? Да. Аз съм Ливърпул. Защото също Ливърпул ги харесвам. Да. Много хора казват, а чакай, не може, те са кръвни врагове, ти да харесваш този отбор. Аз харесвам, да. Аз даже в момента харесвам и Евертън. Нищо, че Ливърпул и Евертън, нали знаеш. Но харесвам Евертън в момента. Играят много хубав футбол. Треньора им е бивш треньор на Ливърпул. Да, Рафа Бенитес. Да, да. Очевидно, той като мен харесва Ливърпул и Евертън. Или му харесва града, нали? Все тая, няма значение. Но ясно съм така, не съм от тия дето луди. Освен Ботевраца, друго не признавам аз. Ясно. Знаеш, че харесвам и Ботев Пловдив. И те го знаят. Така е. Ботев Пловдив и Ботев Враца. Аз съм нещо от са Ботев, ами харесвам Ботев Пловдив. Между другото, ти изкара два пъти беше в Ботев Пловдив. Да, с малко Колко? Прекъсване. Два пъти Ботев. Няколко месеца прекъсване. Къде ти е харесвало най-много да играеш? Не, това е гадно. Това е гадно. Ще те зле поставя. Няма нужда. Обаче, аз и ти сме играли в Славия двамата. Ти да. Си играл в Славия, аз вече по това време не. Но Славия е много специфично място. В смисъл, има нещо друго в Славия. Съгласен съм. Не знам какво, но има нещо друго в Славия. Така е.
там и футбола се играе по друг начин. И ти се чувстваш по друг начин. Нека си има някаква харизма в Славия, да е малко по-различна. Но факта, че няма фенове, е малко демотивиращ, особено в дните на големите матчове. Така е. Тогава е, това е гадно. Но пък има нещо друго в Славия. Не знам какво е, сигурно са облекалните дървената лампери. Каквото и да е. Още така. Още така. Да. Ти как попадна в Славия? Как ти да там? Интересна история. Верно? Айде ще ти разкажа. Айде кажи. Ето виж, тук имаш снимка от времето в Славия. Да. Номер 6. Так, так. Да. Супер, виж колко много фенове копля. Да. Това е на стадиона Славия, между. Значи, тръгвам си от Минор Перник. Където направи... Аз оттам тръгнах. Такъв, значи, не, такъв дебют, брат. Не знам дали има такова нещо. Така е, просто... Добре, кажи ми за Славия, ще говорим за Миньор. Тръгнах си от Минор Перник малко със скандал. Те спряха да ми плащат. Точно тогава чаках първото си дете. Жена ми всеки момент ще ражда. Те спряха да плащат. И не, въпросът е, че не на целия отбор, а на избрани футболисти. Те плащаха на някой, на други решиха не. Е, това си е гонене, бе. Ами, не точно. Аз бях малък. Въпреки, че за щастие във всеки отбор, в който съм играл, съм бил един от най-високо платените футболисти. Да. Шанс или не, не знам защо е било, но е било факт. И може би те си казвали, абе, да, ни е малък, айде, един-два месеца, веднъж на... Повече два месеца нито заплата са ми давали, нито квартира са ми плащали, нищо, нищо, е така. А пък всеки момент очаквам, въпреки, че съм бил на 21-2 години, все пак всеки има нужда от пари. Да. И изведнъж те решават да не ми плащат. Но пък аз имах тогава един менеджер, французин. Той беше доста отворен човек и искаш ли да си разтрогнем договора. Аз не знаех, че това е възможно, в принцип. Да. И да отидем в друг клуб. Има интерес от чуждестранни клубове към теб. Не са кой знае какво, но все пак е чужбина. Знаеш, много е окей там. Да. И добре, решаваме да си разтрогнем договора. Пращаме писмо, без те да знаят. Аз имам право, те, щом не ми плащат, да си разтрогна договора и да се отида в нов отбор. Да. Само, че явно и те не са го знаели. Да, изненада. Плащам им, че си разтрогвам договора и искат, не искат. Предизвести, това е факт. Да, не са ми плащали заплата. Ето, имам доказателство, че не са ми плащали. Да. Само, че те решават да в футболния съюз да някаква жалба да депозират и да ми спрат правата. Ти не можеш да отидеш, ти имаш договор с нас. Те винаги ти спират правата, ти не можеш да тръгнеш. Аз навсякъде никъде не съм имал нещо да ми тъкат нещата по метода. Навсякъде съм имал проблеми. И те решават да ми спрат правата, да почват да ме съдят в БФС, че не съм си разтрогнал договора както трябва. Да. И от всякъде получавам информация, ти какво направи, ти знаеш, че сега вече няма да мога да играеш, имаш още една година договор с Миньор, не трябваше да го правиш, трябваше нещо друго да измислим. И почват леко да ме плашат. Аз чакам дете всеки момент, не съм взимал заплата 2-3 месеца, какво ще правя? Да. Една година, ако ме накажат наистина една година да не играя в футбол, да не взимам пари, какво ще правят? Да. Малко е... на 20. И получавам телефонно обаждане от Венци Стефанов. А, така, шефа на Славия. Собственик. Видях такъв по-интересен номер. Да. Вдигам и здрасти, Дани, обада се Венци Стефанов, така и така. Здрасти. Да. И искаш ли да дължи да играеш при нас? Нека му обад Венци, искам и съм, а точно сега много проблеми, Миньор Перник, спрели съм правата една година, може би няма да мога да играя. Той каже, моето момче, аз затова ти се обаждам. Искаш ли да играеш? Ако ми дадеш дума, че ще дойдеш при нас, защото знам, че ти искат и други отбори. Ако ми дадеш дума, ще дойдеш при нас да играеш, аз ще оправя всички проблеми. Аз му казах, че не е проблеми да отидеш с някой президент да се разбереш. Те са ми спрели правата, пуснали са дело срещу мене, че е неправомерно и така. Абе, спокойно, момче, кажи, ще дойдеш да играеш при нас и... Венци, жесток. И аз викам, ако може, да. Той вика, виж сега, днес е сряда. В събота имаме матч срещу Литекс. Много важен, докато оправим документ, докато пишем договор, искам в събота да играеш. Е, как така в събота? Окей, добре, давам ти дума. Още на следващия ден всичко им беше оправено и ме извикаха на пожар да подпиша договора. Тренирах и играх мач след това. Тренира игра с срещу Литекс. Аз с очакванията, че една година ще имам проблем. Ще ходя по съдилища и такива работи. Микан, ти по-интересно място е Славия. Има нещо много интересно в Славия. И има едно нещо много интересно от моите, айде не, детски юношески години. Да, какво? Помня, че в къщи седях една вечер с майка ми и гледахме едно предаване, не помня кой е, Благой Георгиев. Mm-hmm. Ти знаеш, че той е един от най-известните и успешни футболисти на Славия през годините. Да, така е. Един от. Абе, един от. Един от двамата. Тогавашните години, не беше, нямаше
интернет, да. Само по телевизията, каквото дават. И той беше доста често канен по разни предавания. Беше голям газар. Даже аз съм го канил. Тук беше също голям газар. Пуши на ргеле, това. Да. Става просто, че на този етап тогава и попадаме случайно с майка ми, двамата си бяхме вкъщи, едно предаване. И помня, че го питат, абе ти каква заплата взимаш? И това, бе, не искам да казвам сега, защото се бъде, че българските футболисти най... Но въпреки това той си каза човека. Взимам 5000 лева заплата и на Славя. Да. И аз съм с майка, какво? 5 бона на месец. 5 бона е възможно да взима някой заплата? Аз не знаех, че е възможно такова нещо. Това време, брат, беше невъзможно. Майка, леле, ти тренираш, пожелавам ти един ден да станеш футболист. И аз викам, благодаря. Въпреки това ми изглеждаше толкова невероятно, 5000 лева взима човек. Да. Сега 5000 лева тогава не бяха както сега. Не, бяха много повече, но въпреки това. Да. И така. И помня, че тогава мислено си бях казал, един ден, може би аз ще игра в Славия. А, така. От тогава започнах да искам едва ли. Да. Но 5000 лева все пак ми се струваха невероятна сума. И като отиде при мен, си викаш, дай 5000. И може би 4-5 години след това се оказвам, аз дори взимах, да, и дори взимах повече пари от това. Да. И се прибирам след като писах договор и се сещам за този момент. Казай, мамо, към... ева сега виж. Не съм го казал, но въпреки това се сетих, че аз си го пожелах мислено. Може би като съм бил по-малък, мечтите съм били по-малки. Ако съм мечтал, може би за по-големи неща, ще ли се случи, защото честно ти кажа, нито една от моите мечти не е имал, която не се е избъднал. И сега сте яд, че не си пожелаваш по-високо. Именно. Глед какво нещо. Това трябва да го кажеш на децата, брат. Ще го кажа. Марина Лади, трябва да кажеш нещо по-високо. Той каза, тати искаме Ферари. Повече! Повече! Две Ферари! Това е самата истина и може би, така ако е, съм имал по-големи мечти, е възможно и да се случи, може и да не, но за този момент всичко, което съм си мечтал, да, истински, ми се е случило. И за всички отбори почти. Бил ли си дисциплиниран футболист, брат? Какво ще тренировки, това? Да не пропускаш, да ходиш без тия пиански изпълнения. Бил ли си от тия футболисти или си бил, в смисъл, бил си в нормите на всичко? Или си бил, не, братле, като Роналдо, понеже го говоря, не, само футбол, сутрин, половин час слънчева баня, дър-дър. От кой тип футболист беше ти? Значи, сега, ако ме питаш в момента, бих казал, че съжалявам, че не съм бил от тези дисциплинираните, които... Верно. Да. Аз ще го кажа така. Да речем, аз играех добре и да не спазвах режим, и да не спех, и да не почивах. Да. И да го правих също, да го правих перфектно, да тренирам и да спа, и да се храня добре. Може пак играех добре. Може си. И си викам, абе, чакай, ще си позволявам, примерно веднъж седмицата, да ще изляза на дискотека. Нещо. Неглижира ли го леко? Еми, да. Малко, да. И това, това е било проблема, да. Като си млад е така. Не осъзнаваш какво може да загубиш. Защото да, ти играеш добре и като почиваш, и като не почиваш. Защо да почиваш? Само в тези години. Да, да. Спомням си като игра, играеше в миньор. И матч с ЦСКА. Това е първият матч. Uh-huh. Нали така? Тогава, от коя страна играеш? От ляво? Ти беше централен. Но имаше, не помня, да. Не помня. Имаше една ситуация от ляво. Тогава си спомням, че за първ път видях български футболист да прави това нещо. В италианския футбол защитниците така правят. Пазат с един крак и настрани винаги в движение назад. И са много повратливи. Ако ти си нападател, аз съм нападател, защитник срещу мен, повечето пъти идва срещу мен. Директно, разбираш. Мога да ми е той в страни, цялото му тяло, за да ми пази вратата, но той самия не е в страни. Той не е готов. И винаги имаш так-так и си го заминал. Разбираш. Тогава, като те гледах за първ път, тогава ми направи впечатление, това е от миньора, тук страхотна снимка, за ти служили тия пък. Тогава ми направи впечатление, за първ път видях футболист да играе по този начин. Да играе, Малдини играеше така, брат. Винаги настрани. И футболиста, и нападател не можеше нито да мине отзад, нито да отпред. Винаги имаше реакция. Видях го това нещо за първ път. Български футболист да го прави, видях тебе за първ път и да го правиш това нещо. И си казах, тогава си казах, това е инстинкт. Това, колкото и да те учат, че трябва така да го направиш, в момента, в който един нападател търчи с топката като луд срещу теб, инстинктът ти е да застанеш пред него. Разбираш? Обаче ти не. Пазиш една такава здравословна дистанция. Това също съм го забелязал в футбола. В твоята игра конкретно. Не влизаш юруш вътре в играча, защото той може да надмине много бързо.
Стигаш до него, но заставаш на една здравословна дистанция и го изчакваш. Той едва ли не слабия му момент и тогава бъркаш. И съм бил такъв. Това не го правяха. Сега си, може би сигурно някой го прави да бъркаш. Ти си футболен човек и може би си, такъв, си видял това. Аз лично да. не знам за какво ми говориш. Не го помня този момент. И не, ти си прав, си играеш. Може би така съм си играл. Ти така си играеш? Но... И като сме ритали с теб, с Лео, че сега видях, ще пише на Лео. Сме играли с теб с Лео, с отборно сърце, сме виждава, че го правиш така на някакви чишковци, дето те копане не мога до такова, той не мога води топката. Той му застава врат с едно Шевченко срещу него и той чичето се сбърква на къде фане. Дали само стои пред него. Разбираш ли, ти така си играеш, брат. Това е инстинкт, супер, който е невероятно. Супер комплимент от твоя страна, благодаря. Но аз не съм правил разлика. Може би това ми е донесло само позитиви срещу да. Шевченко ли играя, срещу Божинов ли, да, без значение за мен. Имало ли такъв момент, в който примерно си кажа, защото в България Камбуров, например, е труден, а пък вие двамата имахте много интересни сблъсъци, ти и Камбуров конкретно я двамата. Да. Какво ставаше там? Вие винаги имахте нещо двамата. Ами, значи отборите той играеше в Локомотив, аз в Ботев, знаеш, да, враждата. Да. Като цяло там още може би две седмици преди мача, но в седмицата преди мача всичко е насочено само към... Разделя се. Да, не може да идеш до магазина да си купиш хляб спокойно, без някой да ти каже, ей, знаеш, в събота... Да. Просто от самите емоции на мача така се е случило. Не е имал нещо преднамерено или каквото и да било. Аз винаги съм излизал в мачовете с мисълта, че ще победа. Може би си го чувал някъде, звучи клиширано, но така е. Срещу който да съм излизал, аз съм бил сигурен, че ще се справя. Да. И може би тогава си имал такива по-сериозни сблъсъци. Имахте моменти вие двамата. Да, на някой мач се е случвало, но аз не го познавах и никой не сме си говорили дори. Засичали сме се много често, може би сме си поздравявали, не знам, това не е задължително. Да, ма, но никога не е имало нещо преднамерено преди това или планирано или каквото и да било. Това е много шантаво, много шантаво. И аз пак така. И това, което видях тогава в миньор в дебюта си като игра с ЦСКА, бях такъв, аз тогава още играх в футбол. И аз бях такъв, ето така, понеже аз голям като нападател и съм такъв, ето така, не искам да ми застава никой. Защото съм. Аз винаги съм разчитал на това, че съм бърз. Хума, ти копале си 2 метра. И аз съм такъв, колкото и да съм бърз, аз ще се възползвам от това, че ще мина от една от двете страни, аз през 100 човек не мога да мина. Разбираш? И съм такъв, и това е да го прехвърлиш, ти не мога да надбягаш. Ти си огромен. Спомням си. Никога не съм се замислял за тези неща, които казваш. Наистина никога. Ема, това си е, може би да, но има нещо, което, от което се гордея. Е, сега да речем, спрял съм с футболната ми кариера, повече няма да мога да играя. Спря ли? Няма да играеш вече в футбол. Сега нали играеш последно в Панагюрище? Да, не, в Добруджа. Добруджа. Но, като в Добруджа? Се... Да. Чакай, бе, кога отиде в Добруджа? Ами, аз съм все още футболист на Добруджа. Е, браво. Е, то път я да си спрат правата, не ти пука. Е, да. Още вече се контузих тежко и ако искам да играя футбол, трябва да направя операция и така нататък. Разбрах от Живко Атанасов, нашия приятел. Живко, да. Еми, ние се видяхме на една контрола с Черно море, да. Помниш ли Благоевград, като бях? Помня. Ти няма го разкажеш, Маша го разкажеш. Живко Атанасов, футболист. Мой много добър приятел, мой съученик. Още от... Аз не знаех, аз бях изненадан, че беше там той. Да, ами да, той играеше в Левски тогава. Да. Обаче ние имаме участие в Благоевград и Живко вика, брат, аз ще дойда, ще взема жената и ще идеме в Благоевград на ваше участие. Вика, ма, и Дани Златков ще дойде. Той вика, а, супер, ние вика, сме се засичали. Аз като отидох в Черно море, той вика, так му тръгнали нещо такова и там сте се засекли. Нещо такова. В това време. И вика, тъп, ще видя и него и така, вика, ще дойде на участие. Дойде на участието. Дойде на участието и... Помня, аз излезнах да пея, пихме преди това по едно-две пиената. Докато пее по едно време, гледам Живко отстрани на сцената. Какво правеше на сцената? Не знам, вече беше вече отстрани на сцената. И тупа по сцената. Ние пеем пред пълния клуб. Живко тупа се. Яни! Аз съм такъв. Ай, Живко! Обиждам да! Викам, леле, викам, копале, то как ще обяснява утре на тренировки сутринта, разбираш? Аз имах матч. А ти имаш ли матч на среда? Викам, как ще обяснява този, защо изглежда така, разбираш? Жена му го взе и си тръгнаха, не можаха да избутат цялото по-добре, участие. По-добре. И после ми звъни следващото и вика, аз извинявай, си тръгнах, викам, брат, заминай на тренировки. Викам, че имате матч, той играе в Левски, викам, заминай на тренировки, че като те гледам, абе, Живко. Много го обичам. Страхотен. Сега обаче е много далече от това. Бяхме във Варна преди
някакво време на участие, Живко дойде, викам, си по-едно пиене, викам, пиене. Той, не. Това не пипам, не. Викам, да пием по едно, викам, той вика, не, утре имам тренировки, такова, викам, нямаш проблем с тези неща, попреди. Той, не, брат моят, тук си послуша музика и ще си ходя. Качих се да пея и по време го гледам оттам, викам, то сега ще си сипе, докато пеем, обаче той стои така, като ученичка, ръцете на масата и стои и гледах така. Браво. И се радва, по-ново време така, стана и тръгна. Може би заради това сега играе по-добре, отколкото преди Флески. Сега играе по-добре. Сега играе наистина по-добре. Ама ти знаеш Черноморе какво е, брат. Там е друго. Там е и по-приятно. Флески е малко натоварващо. А, не всеки може там. Да, неговата мечта беше да играе Флески, брат. Той е син, не знам дали знаеш на кой знам, е син. Да, на Йорданка Донкова. Тя мисля, че все още световния рекорд е нейн за 100 метра препятствия за жени. И той винаги, това винаги е било е тук, брат. Той идва на тренировки и ние знаеме кой идва. Ни мога да не знаеме той как се казва, но знаем, че това е сина на Йорданка Донкова. И това винаги е тук, брат. И топка да мине отзад, някой да го надбяга. Как ще надбягаш сина на Йорданка Донкова? Да. Не знам защо всички имахме такова очакване към него, разбираш. Той не е най-бързият футболист. обаче бегач, и това винаги е стоял тук на рамото му. Но мечтата беше да играе на Герена. Браво. Ей, поигра. Браво. Без пари, поигра и там. Няма значение, важното, че е бил. Да. Записал се. Единственият от нас, между другото. Никой от нас не може да стигне до мъжете на Герена, само той успя да стигне до там да играе. Ти като казваш нещо, се сещам, че в моята кариера нито веднъж не съм бил надбяган от някой. Да, за тебе не си съм знам. Не, но въпреки аз съм защитник и нямам нищо срамно в това. Вие да. Футболисти като Серхио Рамос, за мен е може би най-добрия. Аз за щастие нито веднъж не съм бил надбяган от някой или нещо специално за това. Защото някой като ме погледнеш, каже, той е много висок, много мускулест, може би по-добър. Дай да си говорим на друга тема, защото аз тя ми е много интересна. Също не сме много коментирали с теб. Не сме имали много възможността. Ти реши след опитите за спаринги с госпожа Петрова да се пуснеш на истински... Браво, бе, Дули! Браво, бе! Дами и господа, Дули следи разговор. Така. Ти срещу втори опонент, защото първия нещо не се получи. Той беше първия. Кой? Той. Иво. Не, това е... Наско. Как се казва? Наско. Как се казва? Той беше първия. Да. 24 часа преди боя се отказа и трябваше да намерят нов. Намериха Иво Захария. Иво също се контузи или нещо, не знам кой стана. И се върна той. И върнаха нас. Но той беше поставил някакво условие преди да се проведе. Преди двубоя? Да, защото двубоя може би ще се да пропадне. Така ли? Ами да. Дай отначало, ако искаш да тръгнем. Това ми беше интересно, брате, защо реши да го направиш това? В смисъл, ние си бяхме от брадъра, всичко си вървеше окей. Ние може би не сме. Алфредо ни показваше някакви работи, забавлявахме се. Аз преди това никога, аз не знам как се държи гарда. Ти не беше и опитвал тогава? Никога, да. В брадъра, Алфредо ни ги показа тия неща. Но след като излезнахме, аз имах немалко проблеми след това. Да речем, след брадъра? Дам пример, да. Дай ми един пример от дискотека, пример. Да, знаеш популярността каква е след такова нещо. Да, знам, да. Отиваш на дискотека и до теб се редят 20 човека, искат снимки. Mm. Разбираш се, всеки един правиш, оказваш нужното внимание. И много често ми се е случило 2 или 3 пъти, след това ме чакат хора отвън. Ето го, той излиза и почват. Ей, Роналдо, ей, нещо, някакви подхвърления. Да. Лошото е, че аз имам един проблем, че не мога си мълча да намеда главата и да се тръгна. Фащаш ли се? Фащаш се. Хващах се. И какво стана? А сега не излизам и не знам дано не е. Ами, какво става? Ела тук е нещо, 3-4 или не знам, случвало се. Аз съм бил с един-двама приятели, няма значение. За съжаление съм се сбил след това на 2 или 3 пъти. След брадъра ли бе? Да. Само заради такива подмятания. Да. И аз не съм тръгал веднага. Да, да. Мъчета, кажи какво иска. Да. Ама ти еди, какво си почва да... Ама ти гозари се правиш там, да. И е ставал... Аз... Все пак аз имам деца и не ми върви да абсолютно не отива да се занимавам с такива неща. Но се е случвало. И в едно интервю, не помня коя телевизия, няма значение. Помня, че човек от среща ме пита, как си след Big Brother със славата? Да. Big Brother. И обяснявам, че е някакво си позитиви, но има и лоша страна.
и за какво става въпрос и обяснявам какво се е случило, как ме провокират и да. Е, трябва да се стига до бой. Просто нямало как. Да, има и в моменти, не говорим за това. И аз казвам, аз не харесвам, аз съм последният човек, не съм агресивен. Ако има как да избегна боя, би го направил да. На 100%. Но понякога просто се налага. Да. И помня, че тогава казах, че ако някой има нужда да, е, да се бие, mm-hmm. да излива агресия, има си клубове за такива неща, да. Зали, бокс, смесени бойни изкуства, всякакви, да отива там да се бият пред съди, пред лекари и така нататък. Защото знаеш колко проблеми има след дискотеки, пиански да. Боища и така. Да, да, да. И след предаването ми звъни шеф на федерация по ММА. Здравей, искам да се срещнем с тебе. И си уредихме срещу още на следващия ден. Ма той ти каза, че е шефа на федерация по ММА. Аз знаех за какво става въпрос, но не знаех, че ще ми предложа така. Е, аз съм наказан вече, нямам работа, спрени да. Са ми правата, футболните да. Права. И ми предложи да участвам да. В гала вечерта, но имаш само един месец до тогава, до нея. Да, верно. Ти занимавал ли се наистина? Ти каза в интервюто преди това, че си се бил. Да. Аз казвам, да, аз съм се бил на улицата. Това няма нищо общо. Нищо, ние ще найем най-добрите треньори. Ще трябва да... Ти колко килограма си? Аз казвам, да речем 90. Да. О, ма ще трябва да влезеш в категория 84. Трябва да свалиш 6 килограма. Виж, аз нямам нещо мъзнени по мен. Или няма. Аз трябваше да изгоря малко мускулатура и да се обезвоня. Е, това е много лошо. Лошо е, че 3 дни преди кантара, преди боя, се разболях много лошо и бях на много силни антибиотици. В смисъл, бях доста болен. Аре, и отделно това ми отне от силите, трябваше да се обезводня, а това обезводняването е нещо много... Сваляш и от мускула, сваляш от силата, всичко сваляш. Помня, че когато влезнах в категорията тогава и исках да се кача по стълбите, но вкъщи ми се схващаха краката, аз нямах сила да се кача по стълбите. А отиваш на бой? След по-малко от един ден. Аре! И така. Помня, че боя беше в Арена Армеец и ти влезна в Арена Армеец на пресконференцията с наша тениска на скандал. Да. Бях много горд. И ти? Да. Мерси, братле. Гледам, влиза той и Алфредо с теб. Беше много яко тогава, защото още, може би заради мене тогава имаше доста медии, ме посрещах още в на входа, да, както си влизат, слизат от колата да. И до съблекалните се провождат. Беше нещо ново за мен, но по принцип аз не съм разкончето в тази история е, че тогава шефа на тази федерация ми каза, окей, ще участваш, но има едно условие. Подписваш договора и оставаш на мен и нашите пиари, те да водят цялата пиар кампания. И още, че те ми изградиха образ на, вижте, аз съм Даниил Златков, сега влизам в ММА, като ще правя кариера в ММА, но аз съм най-големия, не ме интересуват други, давайте ми най-силните. Изградиха ми образ такъв, какъвто не съм. Да. Каниха ме през ден, аз бях по-уморен от предаването, колкото от тренировките. И ти знаеш, че след обявяването ми, самото обявяване, аз помня, че нещо от сорта, здравейте, аз съм Даниил Златков, искам да обявя, че подписах най-скъпия договор в ММА, в историята на ММА в България. Да. И от тук нататък занимавам нещо такова. Да. Но всичко беше написано, аз трябваше да го науча. Да го дам, и всяка една моя дума. От това беше от някой човека, да. Отидал съм предавания. Винаги ходих с двама пиари. Може ли на водещите, може ли да видим въпросите? Виждате ги. Тук това няма да му задавате. Даниил, ама ако тук ще отговориш така, тук задайте му този въпрос, не този. И аз нямах нито една дума. Аз ходих като... Не знам как се чувствах. Да, робот са да говори това. Навлякох гнева на много хора и получавах стотици съобщения всеки ден от заплашителни от хора, които занимават с такива неща. С ММА. Да, аре, осмелен, аре. Да, ти ли си най-големия? Ако ела някой път в Варна и ще виж каквото се случи. Те не знаят ли, че това стои така? Не. Така. Един или двама да съм усетил, че са се досетили за какво става въпрос. Другите си мислят, че той е футболист, който отива да покори. В такъв момент не върши СМС, братле, това е пиар. В смисъл, на кой да върна те са стотици на ден? Стига, бе! И беше малко... Това е малко плашещо. Да. Наистина е малко плашещо, брат. И добре, да и ти с къфъкъл тогава продължи да го правиш това. Не съм. Не бе, ти... Тя кампанията започва. Почват СМС-ите. В крайна сметка ти знаеш, че след месец ще стигнете до това. Еми да, не можеш да се откажеш. Е, няма, казваш на тия, които организират бойки. Имат ето този клуб, този клуб и този клуб, тия хора имат проблеми с лошо. Това. Сега вие сте създали този проблем, някой трябва да свържи с тези хора. Най-много, че едно от нещата, които трябваше да кажа, те ми бяха написали, писна ми да се занимавам с футбол. Писна ми. Футболистите са женчовщи, искам да се занимавам с нещо по нещо такова. Така ми бяха думите. Да. Язик, но това не мога да го кажа. Да. Не, повярвай, това ще изстреля много нагоре. Ти значи си искал да изстреля? Не съм искал, не. Просто се бях вече подписал договор, се бях съгласил и последствията след това. И да.
А пък, е добре, де, кажи ми сега, в крайна сметка, какво е, брат? Едно е на терена, друго е тук, обличаш се, по-скоро събличаш се, нахлузваш ръкавиците, отварят се октагон, ли се казва? Да. Тая форма. Затварят, братле, и газ. Гарда, вече съвсем друга позиция. Щеше да е много хубаво. Да гледаш човека отсреща. Ти удреш човек в лицето, брат. Ако се чувстваш силен и подготвен, първо аз не се чувствах подготвен, бях болен, обезводнен, изморен. Да. Имаш, може би, 24 часа да възстановиш сили, но при мен беше доста голям стрес за тялото. Ма той и нас, кой той бил в същата ситуация. Двамата сте били изтощени до безумие. Той не трябваше да сваля килограми. Той не е имал проблеми, да. Той е бил малко по-малко. Но както и да е. Не се чувствах добре. Аз ти изповедих след това. Ти очакваше да съм много развълнуван, че съм победил. Аз ми се чухме веднага след това. Да, аз ти казах, после не съм, нямах сила, не се бих добре и така нататък. Но истината е, никъде не съм казал, абсолютно никъде. Имах 2-3 дни преди самия сблъсък, защото интереса към този двой беше наистина много. Да, беше огромен. Срещал съм хора из цяла България, които ми казват, ей, ти знаеш, че аз никога не съм, не знаеш, че съществува такова ММА, но заради тебе и гледах след това. Да. И имах среща с човека, който организира цялото това нещо. И той ми вика, виж сега, ако усетиш, че противникът ти е по-слаб и можеш да приключите мача по-бързо, не трябва. Не го прави. Да. Проблемът ще ти е, примерно, ако усетиш и ти се позадеш малко. Примерно, а ти знаеш колко ще е яко за тебе, ако пуснеш малко кръв, колко ще е такова. Да, защото е история. Да. Разказва хубава история. Как си окървавен, и после се връщаш. Да. Самата истина е, че още в самото начало до някаква степен имаше, въпреки че не се чувствах, нямах сила в ръце, в крака, никъде. Чувствах се много, нямах въздух. И въпреки това сега, да, няма да е толкова трудно, айде, малко ще дам така да не свършваме с началото и накрая ще я загубя. Накрая викаш, ти накрая пусна и кръв? Не малко. Верно. Затова и в футбола, и какъвто и да е спорт, никога не трябва да подценяваш противника си никога. Само уважение до край. А пък аз познавам Наско отпреди да се познавам и с теб. И ви гледам и двамата сте ми добри приятели и ги гледам, че трябва да се бият, съм такъв. Ей, брат, това се едно сме на домашен купон и са напили. И сега тук тия двамата трябва нашите авери. Не бе, мани го, той е пич, бе, не бе, мани го. Такова, обаче, как там няма кой ви разтърве. Шамари и до гонга. Ти ме пита преди, различно, но, наистина е различно. Излизал съм пред пълни стадиони, фенове, нали? Екзотирани, но там е съвсем друго. Ме ми се струва много гадно това. Много хора казват, аз никога не бих пробвал, не бих се занимавал. Аз по принцип, много хора ги е страх, дори аз не изпитвам страх нищо от никога. Аз примерно не бих занимавал, брате, защото нека си да удрям човек. Няма, просто ми е лейм. Да, но е по-добре. Лейм. Съгласиш, че е по-добре да го правиш пред съди, пред екипи, лекари, по-добре отколкото... Ми е да удрям нещо, което копа няма живот. Нещо, което ясно. Лицето му утре няма да му личи, че сме събили. Да. Нещо, което няма да унижи егото му пред приятели. Така нали? Така. Предпочитам се, ако имам да изкарам агресия, една круша е фитнес, хой първи. Нали? Но чак па голем кеф копале да му смачкаш носа. Не, да. Та, малко, ето тази част, нали? Те викат, да, спорт, факт, огромен, не го оспорвам. Просто аз не бих, дори да имам такава агресия, никога не бих имал нужда да изкарам агресия върху в очи. Да видя някой в очите да го удара. Чак па такава нужда да изкарвам агресия, не имам. Имам нужда да някой път да удара, е ти круши, е ти възглавница у вас, нещо, нали, изкарай го там, но не и наистина да видиш. А пък за мен това е друго, някой иска просто да нарани чуждо его, защото е наранено негово его. Да. Ето тази потребност я нямам. Затова ми е труден, когато някой има проблеми с това, е да иде в ринг, нали, защо трябва да нараням нечия его. Аз имам със себе си проблем. С моето его. Да. Затова круша, нали, но не и да ранявам чуждо его. Но ти що не продължиш това? Защото бях излъган и от тогава... Тия менеджери, тебе те са съсипали. Още аз може би съм много наивен. Ами и мен така не се струва, май, а? Да. И тогава помня, че аз имах 30% от продажбата, или 50% ли бях, продажбата на билетите. Това е много, бе. А имаше много хора. Залата беше там, бяха затворени някой сектор, но имаше 7-8 хиляди човека. Значи ти си... В смисъл, те бяха затворили, но тези, които имат възможност да гледат, наистина имаше доста хора. И накрая, като трябваше да оправяме сметките, аз имах и твърда сума, която не малка. Хонорар, да. Да, която трябваше да получа, самия бой. Бил паднал, няма значение, но и от продажбата на билетите. Да. И се оказа обаче, идваме да оправяме сметките,
Дани има някакъв проблем. Хората там, от, които са продавали билетите, нещо, какво са направили, не знам. Да. Имаме продадени само 1500 билета. Не. Как така, човек, то имаше 7-8 хиляди. Еми, ето виж тук какво пише. С 1000... И от тая сума не, почва да ми такова. Да, място. Дани няма да стане тук. Да. Няма. Ето защо нямаме ММА на такова ниво, което има в света. Между другото, сигурно има нещо. Голям респект към тези хора, които занимават с бойно изкуство. Mm-hmm. Бокс, ММА и всички други. Тези хора полагат страшни усилия. Да, това е звездите, направо. Те се борят цял живот, за да достигнат до един такъв матч или да се покажат някъде. Да. Някой не успяват. Да. И не им плащат нищо. Това е. Някакви минимални пари, които не могат да покрият дори добавките за възстановяване. Не знам откъде намират сили и такива. Еми страст. Така. Виж, страст. Той футбол ще стане скоро така. Поне с нашата държава. Съжаление. И като ги гледам, да, ти сега гледаш футбол. Гледаш и... Аре, остави български. Гледаш и Европа. Гледам някои определени мачове. А от българските тогава? От българските също така, но по-рядко вече. Не ти е толкова страст. Вече. Добре, бе, като го гледаш така, не ти ли се дорит? Не ти не искаш да идеш да риташ. Като малък, не мога като малък да не си бил, като гледате мач, после да излезете да риташ. Това беше винаги. Да, това е задължително. Сега като гледаш. Вече след толкова, аз съм играл може повече от 15 години професионален футбол и не толкова. Много често са ме питали след някой матч, абе, гледали вчера, наречем Левски ЦСКА? Ами не ги гледах, защото имах нужда малко да си почина, например с къща, с децата, с жена ми нещо да се... Случвало се дори мачове, които се предполага, че един футболист трябва задължително, аз съм имал нужда да изключа малко от футбола. А имало ли, ей, знаеш какво? Сега сещам, имало ли футболист български, срещу който си играл и ти е било трудно? Български... Или неудобен, да е бил неудобен футболист? Ще ти кажа, ти помниш Гара Дембеле от Левски. Да. Да. Помня, че това е единственият нападател, от който като сме скачали за висока топка или с някой единоборство съм усещал, бутам се с него и тук няма да е както си. Той беше много висок, брат. И висок, да. Беше добър наистина. Гара Дембеле. Добре, един такъв футболист, брате, как му се провали? Как му се провали такъв футболист? И характера му. Той тук беше нещо... Да. И то не говорим само за България. Те играеха, Левски играха в Европа. И той пак правеше същото. Да. И в един момент отиде да играе. Тогава, въпреки, че той е известен с неспазването на режими и всички други глупости да правеше. Да. Ами, това може да го провали. Той можеше да играе на високо европейско ниво и да изкара много пари. Наистина много. Но се е задоволил с по-малкото. Добре, бе, ставало ли е така с футболист, който виждаш в юношеството и после и викаш, ей, брат, толкова футболист ще стане. Обаче, какво става? Нищо. Пирин разлог. По принцип, помня, че като деца не взимаха в национална отборна. Знаеш, да. Най-добрите от всички отбори в цяла България. И тези, които бяха най, примерно двама-трима от най, които изпъкваха на другите и всички им възлагаха много надежди, те не станаха футболисти. Нали? Или станаха, пробваха се, но не. Станаха тези, които имаха характер и постоянство. Да. Не знам на какво се дължи. Аз си спомням един, който възлагаха върху, нали, възлагаха, че той ще стане много добър футболист на нивото за България. И той успя тогава един единствен. От що годе моето поколение. Той е по-малък от мене. Тодор Неделев. О, да. Като бяхме по-малки, като ходяхме и на лагери, и на турнири, всички знаехме кой е Тошко Неделев. Той играеше, аз съм 3 години, май съм по-голям от него, той играеше с нас, ето както те, с 3 години по-големите и ги правеше луди. Футболисти, които в момента, примерно, играят, аз мой да ги знаеш, мой да ги знаеш, примерно от Арда, мисля, че им е капитан Емо. Той беше на Славия, беше капитан последно време, сега в Арда играеше Емил Маринов. Да. Емо винаги трябваше да пази Тошко. Емо беше дефанзивен халф, А Тошко играше и той е вътрешен халф. Тошко беше 3 години по-малък от него и си настъпваше тениската отзад, като тичеше. Тошко правеше Емо да си говори сам. И след това в съблекаване Емо си говореше сам. И ни правеше ни луди. В ЦСКА играеше едно момче Томислав Павлов, Перник. Да. Томислав Павлов, Благо Пасков. И тия момчета, той ги правеше луди. И възлагахме, бяхме такива, това ще стане гати футболиста. И може би единствения, който наистина стана. И в момента го гледам и все още и винаги е бил по-добър нивото на България. Да. И нещо става в чужбина,
не се случва. Наскоро се виждахме, викаме, какво стана там, викам, в тази Германия, бе, Тошко. И вика, брат, не мога да се климатизирам, не мога да се оправя езика. Искам като за край, искам ти пусна една наша снимка от къщата на Big Brother. Ето я, братле. 100% си го виждал това, да, излизаме на 100 места. Да. Аз и ти, Роналдо и Меси. Ето, виж и днеска подкаста бяхме така, въпреки че аз него не го харесвам, аз харесвам това. И аз. Повече. А, и ти ли? Да. Заради дисциплина, заради много неща. Харесвам повече Роналдо, отколкото Меси. Но не очаквах, че ще ни вържат така. Много добре са ни вързали, брат. Ами... Съжалявам, тук не знам какво правим, но... А, също. Нещо циклиме на тия дивани, брат. Абе, ако те викнам с брадъра, ще отиш пак. Ти си ме питал. А, и какво? Ще отива. Нали, брат? И аз бих. Но е... Знаеш, краста е? Голяма е това. Хуче, знаеш за какво става въпрос и ще е съвсем различно. Смисъл, не знам, да не... не знам, братле. Значи имам чувство, че ти пак ще измислят най-големите категории. То, това е така, но все пак да. Знаеш за какво става въпрос като цяло. Да. Какви са очакванията, как свикваш с камерите денонощната следа и така. Да, защото там е, като влизаш, братле, си като наистина като ини зомбите, как ни остават в хотела преди това. После карат ми с колата, държат ми с мантията отгоре, мантия невидимка, махат това, бутата и почват някакви зари копали. Ти си такъв хора. Бутата вътре, затварят и пак тишина и вътре имат други 18 човека, които са като зомбите и те в тази ситуация. Да. Не знаят къде са. Аз нямах представа какво ще е вътре. Нито съм мислил за някакви стратегии или какво ти да е. Аз стоя да си починам, защото знам, че съм наказан, спряха ми правата. Да. Ох, ще отида някъде 2 месеца. 2 месеца ли беше? Толко 2 месеца, някой почивка. Да. Там помниш ли, че може ядене да нямаше, ама пиене имаше един шкаф и като нещо свърши, през нощта влиза да ти го зарежда двойно. Да. Нинджите, помниш ли? Нинджите влизаха облечени в чисто черно, с маски, да не мога виждаме какво е редиш. Заключват ни спалнята, влизат вътре, зарежат ни пиене и излизат. Оставете 2 фили хлеб, бе, викам, то няма ядене. Ай, ти зареждаха най-скъпото пиене. Най-скъпото пиене. Ало, имаше наистина. Къде, бе, хора, дайте ни ядене, манете с това пиене. Има ли ядене, няма ядене? Добре, бе, айде, сипи по нещо. Как ти да? Ба, Дания, това е ситуацията днес. Меси и Роналдо. Обаче, тази ситуация, отгоре. Тото и Дани, хубаво си изкарахме, брат, там си изкарахме хубаво, тук си изкарах хубаво, разказвам интересни неща. Винаги с тебе ми е чест, много се радвам да те видя, винаги се очудвам от възпитанието ти, просто не мога повярвам, брат. Аз не мога повярвам как па не стана един футболист, значи такъв от Тонина, не тук са, нещо да такова, ти не, възпитан, говори тихо. Не, виж са, аз винаги съм себе си. Искало ми се някой да бъда по-така, както ти кажеш, по-нахакан. Не става, пробвал съм. Не, знаеш, едно време помня в училище, харесаха повече момчета, които бяха по-лошите момчета. Така. По-лошите, да. Момичетата си падаха повече. И на мен ми се искало, и аз съм се опитал да бъда, но не за мен. Не ти идва? Да, са. Да, бе, естествено, като не се чувстваш правилно. Така. Ей, изпихме си кафетата. Говорихме си хубаво, бат Дани, много ти благодаря, че ми беше на гости. Изкарах си невероятно. Ще викна някой път да коментираме някой матч. Удоволствие. Боен. Кетч. Защото знам, че баща ти е голям фен на Кетч. Абсолютно. Аз и баща му сме големи фенове на Кетча. И ако не ти, аз ще му подаря колан. Ще намеря начин и ще му взема един колан. Дами господа, на гости ми беше Даниел Златко! Мерси, брат.